На Лора. Пейо Яворов. Душата ми е стон. Душата ми е зов. Защото аз съм птица устрелена. На смърт е моята душа ранена. На смърт ранена от любов. Душата ми е стон. Душата ми е зов. Кажете ми, що значат среща и разлъка? И ето аз ви думам, има ад и мъка, и в мъката любов. Миражите са близо, пътя е далек, отчудено за смяна жизнерадост. На невидение и алчна младост, на знойна плът и призрак лек. Миражите са близо, пътя е далек, защото тя стои, сияние пред мене, стои, ала не чуе, кой зове и стене, тя, плът и призрак лек.